Здравейте, уважаеми зрители на канал 3 Телевизия Народа. Вие гледате предаването Имате думата. Аз съм Александър Владимиров. Днес ще си говорим с моя гост по една тема, която до голяма степен всички се вълнуват вече колко 2-3-4 седмици от темата, която завладя Европа, пък и света. Скандала, между който започна от Великобритания и прерасна в скандал между Европейски съюз и Русия. В контекста на тази цялата дилема, на този целият спор, в контекста и на това, което се случи около 3 марта с идването на руския патриарх в България. Днес ще си говорим с моя гост по нещо малко по-различно, което обаче оказва и ще даде нова посока върху това как да гледаме на всичките тези проблеми и скандали, ако можем така да ги наречем. Изключително се радвам, че мой гост днес е едно изключително интелигентно момче, което чете може би много повече от голяма част от българските политици и анализатори. Казвам добре дошъл на Стефан Кичев. Добре заварене. Много се радвам да ми гостуваш. Ти имаш, да не ги наричам безкрайно, но огромни интереси към историята. Четеш много по тази тема. Пишеш непрекъснато статии и в Мисъл, и в отскоро вече си колонист и в Петте кюшета. Там, всъщност, това е повода, по който те поканих. Написа, или поне започна, поредица от статии, която беше озаглавил «Воинстващи безбожници». Става въпрос за Руската империя, за въобще за Русия, в което и измерение да я разглеждаме. За Русия, която, видиш ли, живеем с усещането, че е държавата, която е спасила Европа от фашизма. Държавата, която ни е отървала от Хитлер. Може би забравяйки, че самото начало на Втората световна война Хитлер и Сталин подписват споразумение, в което Сталин обещава да не се намесва и Хитлер го оставя да прави каквото си иска в Европа, но това е друга тема. Воинстващи безбожници обаче, защото това, което ти анализираш и доказваш с факти, а не просто теория, е, че руската държава тогава извършва много по-голям геноцид на християни и преследва християни много повече, отколкото Хитлер е преследвал, да кажем, евреите. И като количество, и като качество. Защо обаче изобщо реши първо да започнеш да пишеш такова нещо? И второ, защо не смяташ ли, че това ще ти е изключително трудно да наложиш подобна теза, да докажеш в страна, в която видимо русофилството е първо добре застъпено и второ изисква да сме едва ли не слепи по отношение на Русия и да признаваме всичко, което Русия ни казва за истина, да го приемаме без още да се усъмняваме в него. Аз изобщо не съм съгласен Русия и Съветския съюз да се смесват. Според мен трябва да се установи качествена разлика между руската държава, особено преди 17-та година и след това говорим за руската империя, за Съветския съюз, за федерална Русия. Според мен това е изключително голяма подмяна, която се извършва. И също така мен винаги темите, които са ми били интересни, са историята, която се пренебрегва в днешно време и изобщо не се знае. Тъй като това, което най-вече ме подтикна да напиша статията, е болезненото невежество, особено сред младите хора и по-възрастни, за Съветския съюз в общи линии. Ние нали сме го осъдили, че е престъпен режим, ма то ние можем да кажем престъпен режим и да не влагаме никакво съдържание в думата. Просто едно официално, нали, номинално. И затова аз обичам да си правя време на време такива малки тестчета по история, която се счита за популярна, с връстници мои и с по-възрастни хора. Питам ги, нали, първо чували ли са за Холокост? Всички до един ми казват, естествено, че са чували. Даже се ме гледат и се чудят как аз мога да се усъмня в факта. Въпрос, да, да, именно. След това ги питам обаче, чували ли са за Гладомора? Всички до един ме гледат с опулени очи и се чудят какво говоря. След това ги питам, чували ли са за Гестапо? Всички пак не само ми казват, че са чували, но и са гледали филми, как служители им отретират евреи, качват ги на вагони, към лагери. След това ги питам дали са чували за НКВД или за ЧЕК. Това са тайните полиции на Съветския съюз. Отново нямат си на идея какво означават тия наименования. Пак питам ги за Химлер, дали са чували. Те си казват, даже намекват своето отвращение, морална погнуса от тази одиозна личност. Обаче след това ги питам, а чували ли сте за Лавентри Берия? И те отново си нямат и представа кой е този човек.
И това, което на мен ми направи впечатление, е, че тази привидно оправдана морална погнуса от престъпленията на нацистите много сериозно улеква, веднъж като се сблъсква с тотално незнание за същите престъпления на червените им аналози. И като се зачетох малко повече, всъщност видях, че в Съветския съюз се осъществила абсолютно същата кампания, ако не и по-зловеща, насочена срещу християнската вяра, каквато имаме в нацистска Германия срещу еврейството. Но нищо не се говори за това. Даже има и казионна организация. Аз всъщност за това съм си кръстил така статията Воинствени безбожници. Има казионна организация, казва се Съюз на воинствените безбожници, около 6 милиона членове, която главната им цел е била да пропагандират атеизъм, да навлизат в църкви, да службите по някакъв начин да ги провалят, а и освен това да чупат икони с брадви, дори служеници им пише за тях да издухват запалените свещи. И тук веднага да влеза с цифри, нали, говорим за евреите, де са избили между 5-6 милиона евреи. В Съветския съюз има избити някъде 13 милиона християни, единствено заради вярата им. Близо 50 хиляди свещеници също така са били избити. И ние не просто не знаем за това престъпление, ние изобщо не знаем това измерение на Съветския съюз. Как то на първо време е било атеистичен и как омразата към Бога и желанието да се изкорени християнската църква е била движещата сила зад идеолозите и зад функционерите, пропагандаторите и всички останали служители на Съветската империя. И именно заради това тръгна да пиша тази статия, да изложа тези факти и още повече да покажа как атеизма е неразривно преплетен с комунизма. Дори Карл Маркс пише, че комунизма започва от атеизъм. Тъй като съветите особено, това е много интересен факт, 1918 година, тъй като днешно време русофилите са също така и съветофили. Те считат Съветския съюз, че представлява Русия в общи линии. Но болшевишкото правителство в 1918 година, март месец, има 384 съветски емисара, от които 14 са руснаци. Само 14. Съответно, главната цел на болшевишкото правителство тогава е било да се създаде интернационална империя, която не познава различни култури, не познава различни вяри, не познава различни истории на народи или националности. Техният най-голям враг е бил именно руската култура. И руската култура е най-добре въплатена в руската православна вяра. Така че е логично болшевишкия режим да тръгне именно с атака към църквата. И то е неописуема атака. Затварят се църкви, свещеници се бесят на иконостаса, свещеници се посичат с сабия, защото са сложили зелени ленти на кандилата си, а не червени ленти. Арестуват се свещеници, един отец Гермоген, после се иска откуп, идва църковна делегация, тя ги кара до крайбрежието към Финландия и ги бутат от скалите. Отвратителни работи. И ние сме осъдили нацистска Германия, защото е била антисемитска, защото е била воинствен антисемитизъм, който не просто не са понасяли евреите, но дори са били подбудени да ги нападат. По същия начин, да признаем, че това, което правил хитлериска Германия с евреите, е безбожно наистина. Сега не можем да го отречем, че това е ужасно, което е правил с евреите. Сега да вкараш няколко стотин човека в камера газова и да ги отровиш и после да ги погребеш в купом, в общ гроб. Нали, доста отвратително. Само дето, ето друг факт ти спомена за газовите камери. Газовите камери се въвеждат в практика от НКВД. В Съветския съюз се ползват газови камери няколко години преди концентрационните лагери в Бухенвалд и в Аушвиц. Още 35-36 година, по време на така наречения голям терор на Сталин от Ежов. Е, всички тези личности, примерно Ежов. Ежов не го знаем. Няма филми за Ежов, няма филми за Ягода, няма филми за всички тези началници на тайните полиции на Ленин, които са убивали също толкова хора. Например, едно хубав филм Катин, се казва. Да, Катинското клане. Обаче той е полски филм. Говоря за Холивуд. Тъй като всички до един сме гледали холивудския филм, да речем Шиндлерс лист. Всички до един сме плакали там за съдбата, нали, грозната черна съдба на евреите. И от малки ни е втълпено
колко непоносим е бил този режим и какви са опасностите от това да имаме възгледи, които наподобяват възгледите на нацистите. Именно заради това всички в момента се плашим от расизъм, да речем. Тъй като, нали, расизъм го свързваме с нацистка Германия, а нацистка Германия го свързваме, нали, с геноцид. Е, това е причината, преди която и германците до ден днешен са толкова либерални към всякакви хора, идващи от други страни, защото те изпитват комплекс. Това е неизбежно и никой не го спорва. Изпитват комплекс от това, което е направил Хитлер на времето, за да не бъдат обвинени като който иде на власт като наследник на Хитлер. Те не смеят да кажат и думичка срещу една от причините да не смеят и ден днешен да кажат думичка срещу всички хора, които идват от арабския свят, така наречените беженци. Да, точно така. А не чуваме, и сме чували, от всякъде чуваме думата антисемитизъм. Антисемитизъм е едно от най-големите престъпления, които може да извършиш в днешно време. Обаче в същото време не сме чували думата християнофобия. Не се плашим от антихристиянско мислене по същия начин, по който се плашим от антиеврейско мислене. Тук прозира един болезнен двоен стандарт, който мене ме вбесява и който, нали, е главната ми мотивация да тръгна да пиша тези статии. Тъй като ти спомена за имигрантската криза, голяма част от хората, които идват, особено тези, които са така наречени недокументирани, които нямат лични карти в себе си, просто, нали, на тълпи идват. Много удобно са забрали да си вземат паспорт. Да, те всъщност изразяват много сериозно антихристиянско мислене, християнофобско мислене дори. И това нас не ни притеснява и част от причината да не ни притеснява именно защото сме много невежи за гоненията срещу християнската църква по време на съвестите. Не, аз нямам сега с тебе. Не, че не ни притеснява. Притеснява ни, но не смеем да си го признаем, защото веднага идват някакви хора от най-вече от либералния сектор, които ти лепват веднага етикета, че ти си най-малкото антисемит, да не кажа, че си фашист, че си хитлерист и така нататък. Да, и защо веднага не се по този начин разстройваме или смущаваме от някой левичар, който тръгне да громи християнската църква, защото веднага не му лепваме етикет: о, ама ти си ленинист, ти си комунист, ти си антихристиянин. Няма го това. Дори ще ти се изсмеят, тъй като ще кажат: ма какво са чак толкова? Са не мога да сравняваме. Несериозно, не мога да сравняваме с Хитлер. Аз до 1939 година Хитлер е избил между 10 и 15 хиляди човек. Ленин още 21 година има руски глад, в който умират между 3 и 10 милиона хора. Но, нали, тези първите гонения срещу християнската църква наблягат най-вече, нали, на физическо насилие, направо се затварят църквите. Много интересно, след това, след затворените църкви, те се наново се отварят и има на тяхно място Богоборски музей, в който Богоборски музей са изобразявали бивши руски православни икони, обаче са вкарали вътре пародийни образи. Има, примерно, една много известна от 18 век православна икона, в която се показва как свещеници изнасят църковен молебен в Астрахан. И те са добавили към нея болшевишки отряд, който ги разстрелва. И излагат на показ от тия богоборски музеи, които са на мястото на църквата. Значи, освен че са избили вярващите, свещениците, разрушили са иконите в църквата, самата църква се унищожили. След това на нейно място издигат нови богоборски музеи, в които да натякват на вярващите тази победа над християнството. Това е другото нещо. По време на тази кампания, през цялото време е била оправдавана с научните доказателства, които имаме, че Бог вече не съществува. С този научен атеизъм, в който вече знаем, че са се натрупали доказателства, знаем вече, че християнството е камо ли не от живелица. Обаче аз, нали, казах, че тогава е наблягало на физическо насилие. След това Втората световна война, християнската църква веднага излиза на страната на съветската държава. Веднага, когато ги нападат нацистка Германия, християнската църква е на фронта, помага, организира раздаване на храна, организира такива импровизирани болници в самите църкви. И за това има до някаква степен едно размразяване между отношенията. Обаче, след това, когато идва Хрущов на власт, отново се проявява воинствения антеистки характер на Съветския съюз, тъй като тогава става едно чиновничество. Борбата се преминава в чиновничество.
И тук искам да го обясня добре, тъй като това се забелязва и днешно време с християни в западния свят. Това, което се е случвало, например, е имало един съвет по религиозните въпроси, който би трябвало да бъде като посредник между християнската църква и съветската държава. За тия чиновници, те са били, наричали се пълномощници, от тях е зависело един свещеник дали е бил регистриран. И само ако свещеник е бил регистриран, той е могъл да изнася църковни служби, нали, да изповядва и всичките други църковни таинства. Сам той зависи от един бюрократ, който, нали, трябва да му даде един лист хартия, на който пише, че е регистриран. И именно по този начин те са се възползвали много сериозно от свещениците. По този начин, примерно, са звъняли на свещеници по телефона и са им казвали, например, вие не може да допускате деца в църквата. И в същото време обаче свещеника не може да докаже, че те са го, че те го рекетират да не допуска деца в църквата. И така той трябва да лъже самите вярващи, че не трябва да се допускат хора в деца в църквата. Даже дипломати, чуждестранни, трябва да си показват паспорта пред църквата, за да бъдат допуснати с децата си вътре. Друго нещо, което са правили е, тъй като църквите са ставали много малко на брой. Те от някъде 40 000 църкви преди революцията има най-много 700 след Втората световна война. И тъй като са били разпростяни с цялата тази руска ширина, хора е трябвало да пътуват голямо разстояние, за да стигнат до църквата. Толкова голямо разстояние, че след това не е могло да се върнат през деня, трябвало е да спят там. И това, което са правили руските църкви, е са в техния заден двор са издигали едни палатки, в които да могат, нали, тези поклонници да починат, нали, да спят вечерта. Съвета по религиозни въпроси забранява тази практика на църквата и я забранява с ясната цел. Тъй като щом забрани да не могат да преспиват поклонниците от тях, те няма да дойдат в църквата, тъй като няма къде да спят, да се върнат през деня. И щом не могат да отидат, все по-малко хора се посещават църквата. А щом има ниска посещаемост, те ще могат да затворят църквата. Това искам просто да изобразя бюрократичния характер на Съветския съюз. Това е едно чиновническо богоборство, в което именно чрез административен тормоз са се мешали в църквата и се я насочвали. И именно заради това на мен наистина ми е крайно неприятно да се смесват Русия и Съветския съюз, руската православна държава. Това още повече според мен показва безсъдържателността на православната вяра на всички, които възхваляват Русия и по време на Съветския съюз. Тъй като ти няма как да си православен човек и в същото време да преглъщаш или дори да пренебрегваш всичките престъпления, извършени срещу вярата ти по време на Съветския съюз. Добре, ето ти сам го казваш. Защото всички тия неща, примери, които са много малка част от всичко, което е правено, но всички тия примери, които даваш, само показват, че имало не просто такива епизодични действия срещу църквата, съвсем организирани планове, които да се еволюират, стават все по-целенасочени, все по-добри, все по-манипулативни спрямо църквата и спрямо това да се премахне църквата като институция от живота на гражданите. Тоест, не просто да затворим една сграда и в нея да не да се молиш, а да убедим обществото, че няма нужда от църква и че църквата е като институция напълно излишна. Да. Този план обаче, ето ти казваш, това действие е действие на съветска Русия. Сега обаче виждаме обратното към днешна дата. Руската федерация към днешна дата, която ту има претенции да е наследник на съветска Русия, ту има претенции да е на имперска Русия наследник, върши точно обратното. Виждаме и видяхме го с очите си и го изпитахме на гърба си на 3 март, когато Путин не дойде в България и изпрати руския патриарх да дойде. Тоест с църквата напред към ден днешен. И това правят и нощните вълци на Путин и така нататък. Хора, които насякъде ходят, обикалят Европа, особено Източна Европа и страните от бившия съветски блок, които имат по-силна връзка, социална, културна, историческа с Русия, ходи и води разговора за приятелство с църквата на преден план. С това, че непрекъснато изтъква, че ние сме братски славянски народи, че сме православни братия, че сме изповядваме и същи ценности християнски. Тоест, води в момента обратното. Можем ли тогава да обвиняваме днес Русия и на Путин в всички тия неща, за които говориш ти? Еми, обвиняваме Германия. Когато някой германски политик излезе наяве и каже нещо малко по-крайно, малко по-крайно,
дясно така, веднага го обвиняваме, го сочим с пръст и казваме, ма вие съживявате, нали, хитлеровата риторика, ама вие изобщо не сте наясно с вашето кафяво риско минало и прочее. Така че отново има двоен стандарт. Просто има един двоен кой стандарт. Кой налага този двоен стандарт, според те? От една страна двойният стандарт се налага, че Съветския съюз е една от държавите победителки след Втората световна война. И като такава, нали, има една болезнено известна фраза, победителите пишат историята. Така че това е една от причините. Но другата причина е, че след като Съветския съюз се разпада вече 90-та година, 91-та година, християнството, особено в Западна Европа, за съжаление, все повече запада и запада. Нали, все по-ниска посещаемост в църквите, особено младите хора, пък изобщо не е. Говорим за Западна или за Източна Европа? За Западна Европа. Обаче, в Източна Европа, това явно до някаква степен е заради съветското анимизм, обаче до някаква степен се възражда християнската вяра, както се възражда и в Русия. Това, впрочем, е белег за неспособността да се изкорени нещо толкова присъщо на хората, като религиозната вяра. Но... Добре, да, ме ти казваш, ето възражда се и това е признак на възраждане на християнската вяра. Да. И на съответно изповядване на ценностите, които тази вяра. Да. Всъщност, може би, много хора смятат, че самата вяра сама по себе си не е толкова важна, колкото ценностите, които тя ти носи, начина по който да възприемаш и да света и да живееш живота си. Да. Само, че на Запад причината за това, което ти казваш и безспорно е факт, без значение дали някой го признава или не, на Запад църквата все повече и повече се отдръпва от ежедневието на младите хора. Това е заради идеята, че видиш ли, ние сме достатъчно развити и се смята за назадничево да се връщаш към религията в нещо, което не можеш да докажеш, което извън или отвъд границите на разума. Тоест, когато възвръщаме вярата си, религията си и мястото на църквата взема все по-голямо място в нашия живот, това не ни ли превръща за Запада в някакви хора, които тръгват назад към миналото, а не напред към бъдещето? Защото на Запад причината да се бяга от църквата е, че я смятат, както и всички наши либерални приятели, ни убеждават, че религията, и щом вярваш, значи си прекалено глупав и не можеш да обясниш живота си по някакъв разумен начин, затова го обясняваш с някаква мистика. Да, то не само, че сме назадничави, но и че сме тесногради, че сме коне с капаци, тези, които хората, които вярват и които са против свободомислието в общи линии. Но според мен е свободомислието е присъщо именно на религиозните хора, докато тесноградието е присъщо на безбожния светоглед. И това се наблюдава на Запад, тъй като влезеш ли в университет, горе-долу 20 към 1 са либералните професори или консервативните професори. В полза на либералните. В полза на либералните, точно така. И още повече имаше даже няколко случаи, в които християнски семейства губят попечителство над децата си, защото ги отглеждат и ги възпитават в религиозната вяра. Това се случи в Германия. В Англия пък не допуснаха един активист, християнин, който говори против ислям, казва се Лоренс Съдър. Не я допуснаха. И все повече и повече се виждат тези случаи, в които въпреки претенцията си, атеизма всъщност показва как и той самия е догматично обяснение, което спъва напредъка, което хули свободомислието не му удобно. Тъй, че това, което наблюдаваме в Източна Европа, възраждането на християнската вяра, особено след младото население, особено и в Полша, и в Унгария, според мен ще бъде позитив в бъдеще, но неуминуемо трябва да бъде свързано с ясното съзнание за престъпленията, извършени срещу християнската вяра в Русия, така че да приемаме да виждаме лицемерието, което в момента руската държава изобразява чрез политиката си, в която ползва църквата за обединение. Мисля, че това беше прекрасен завършик на нашия разговор, който всъщност може да продължи още доста, но времето в нашето предаване свърши, уважаеми зрители. Благодаря много на моя гост Стефан Кичев, колонист в Пете Кюшета и автор редовен автор в Мисъл. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че ни гледахте. Останете с новините на канал 3. С вас ще се видим утре в 17.30 в предаването Имате думата.